в новото видео на 9SXG. Днеска играем на Brookhaven. Разнообразяваме. Да. Разнообразяваме. Да не са само друг вид игри, а и малко от PlayStation да играя. Вижте, играя от PlayStation, ей това е знак. Даже мога и малко от контролера да ви покажа. Ето контролера ми. Видяхте и вие. Така. Какво ще правим в това видео? Искаш ли криеница? Окей. Добре, първи аз се крия. Добре. Идваше и тук. Окей, там става. Окей. Окей. Бай-бай. Добре хора, аз знам едно много добро скривалище. Много добро е. Окей, да видим дали ще мога да те открия тогава. Хора, вече съм на мястото си. И това място е... Не тръгвай, не съм на добро място. Окей, това е много добро място, почвай. Имаш 3 минути за търсене. Ще видя. Даже 2 минути, да не прекаляваме. Окей, първо ще видя полицията, за всеки случай. Вижте как отивам. Мисля, че трябва да взема и това. О, да, това определено ще свърши работа. Да, това е много добро. Вижте как много добре го поставих. Донеси в тайната стаечка, където е полицията. В полицията тайна стая. Да. Не я знам. Ако искате още видео с Борис Блокс, лайкнете и се абонирайте. И хора, ние пробвахме запис на Brawl Stars, но не се получи. Окей, тук Имаш още 30 секунди за търсене. Трябва да се разправя бързо. И не мога да изляза бързо. 20 секунди. Като не си в тук, значи... 15 секунди. Към болницата. Отивам бързо към болницата. 10, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Печеля рунд. Така, ти кажа къде бях? В болницата ли беше? Да. Окей, как познах? Да не си го направил пак с кашоните? Не, този път използвах това нещо от миньоните. И какво правиш това? Все едно тук е като кино място, нали? Да. Настроил съм го така да не знаеш, че съм вътре. Така. Давай, почвай да търсиш. Гледаме бяла стена и имаш 30 секунди за криене заради времето на видеото. Окей. Или пък чакай. Хора, Борис Блок се скри и ние почваме да го търсим. Първо ще проверя неговото любимо място, басейна. Така. Отиваме към басейна. Хора,
взех си скейтборд и отиваме към басейна. Да, и не мисля, че той може да ме открие. Това място е много хубаво. И не знам как ще ме открие. Това няма да бъде възможно. Да видим колко възможно е. Хора. Отиваме към дъното. А именно е тук. Трябва да се набра. Тук на къде съм? Аз забравих пътя. Къде отидох? Аз май доста се обърках, хора. Хора, тук намерих едно място. Мисля, че е тук. Тук свети доста хубаво. Хора, мисля, че знам къде е той. Виждате ли тази лампа? Да видим тук долу. О, маго! Това е инсейн стаичка. Къде е той? Моля се да не ме открие. Хора, не спойлервайте къде съм. Не казвайте. Ако сте ме видяли вече. Хора, мисля, че знам къде е той. Намерих го! Виждам му. Ето го. Вече ме няма. Открит си е. 2 точки за мен. И хора, аз печеля това видео, но отиваме да си вземем къщичка. Да, ти коя къща ли? 1. Вземи номер 6. Вземи номер 6. Добре. Айде и тази къща ще сме. Ако ви е харесало видеото, лайкнете и се абонирайте. Това не е краят на видеото. Не знам какво повече да направя, но оставете един палец нагоре все пак. При 50 гледания и 5 лайка правим втора част с него. Чао, хора. Не е край на видеото. Окей. Тогава какво е? Ще играем на Brookhaven във видео. А ако искате да станете френдове с нас, ето го моя юзернейм, ето го и неговия. Миньони. Хора, мисля, че това беше достатъчно от нас. Лайкнете и се абонирайте. И чао!